И здравейте хора, продължава с Коли Макрирари, нека да започва. Сега се забавя, не знам какво стана. Това не беше добре. Направо рестартирам. Така. Така е по-добре. Значи тези батарейки са се срича. Иначе е колата по нас. Това не беше хубаво, не беше хубаво. Трябва да добре нещата, вярало да стигна опонента. Стигам го. Участъка е прав, това е един. Към края сме, на 20-ти го стигам. Направо рестартирам. Допуснах фатална грешка и изгуби състезанието. Сега по възможност без грешки и би трябвало да спечеля. Oh. 33 right. 50
right, 30 crest, it's a long 3 left. Сега е добре, а тук Михайло Пен наблял го от своя напредина, така че... Аз се обърк. Обаче пак го изпревари и за малко. Още един рестарт, просто допуснаха отново фатална грешка. Нямам думи. Сега няма този път да стане.
Ето виждате. Приближаваме финиша. И готов. Пак съм на първо място. След много грешки. Съжалявам за което. Но лагито е, че съм на първо място. Така продължаваме. И фейто са на първо място. Така. Трансмисията задължително. Купето, айде. С това suspension пак казвам, не знам какво е. Трансмисията. Гумите. Купето, suspension. Гумите, трансмисията, купето, трансмешена, трансмисията. И мисля, че съм готов за последните две състезания. Нека да продължавам. Сега боря, сега бе да остане така така на състезанието. Това беше добре, обаче все още съм пред опонента си, така че имам шанс. Това не беше добре, обаче все още имам шанс. Отново ще бъда предмина. Ето. Това беше брутално. Ford left. 72
упоредът не настига, това не е добре. Обаче пак съм първо мястото. На първо място съм и фарито. Оставям последното състезание и приключа с царя в стария. Нека да... го довършим. Направо ръсат, няма кога да се мъча. Отново съм ако да се обърна. Като ден това спозивно състезание е много кратко. Не бе. И отново съм на първо място. И в рито съм на първо място. Това рито свърши. Това мисля, че са някакви точки, които ни се дават сред всяко състезание. Но не съм сигурен. С всяко рире не съм сигурен. Но все тая, важно, че съм на първо място. Така. Поздравяния, вие завършите Рали Австралия на първо място. Отключил съм Subaru Impreza и Рали Гърци. Австралия 2 дни минаха току-що. Нека да видим. Така го да го минах. Рали Австралия 2 го минах. Следва Рали Гърци. Дали. Значи за Австралия приключих. То честно казано не беше толкова трудно трасето. Даже беше интересно. Обаче
допускаха елементарни грешки, особено не с първото състезание. В следващия епизод ще видим как ще справят с Ригърци. Смятам това за този епизод, надявам се да ви е харесал. До скоро!